Здравейте, добре дошли в новото видео, в което днес ще разкажа за 28 факта за Беларус. Така че ако ви хареса видеото, може да го лайкнете и да се абонирате за канала с камбанка. Но сега е време да започваме. Беларус или Република Беларус е държава в Източна Европа. Нейната площ е 207 595 595 квадратни километра. Граничи с Русия на изток, Полша на запад, Украйна на юг, Литва на северозапад и Латвия на север, което означава, че тя няма излъз на море. Столицата е град Минск с 409,5 квадратни километра. Преди това териториите са били част от Римската империя, Великото литовско княжество. Беларус, заедно с Украйна, е една от държавите най-тежко пострадали след Втората световна война. 1/3 от населението е убито, а половината икономически ресурси са унищожени. През август 1991 година Беларус обявява независимост от СССР и започва да привежда самостоятелна политика. Близо 40% от територията е заета от гъсти гори. Най-високата точка там е Дзерджинская гора, която е с височина 346 метра. Основният отрасъл в икономическата промишленост е машиностроенето, химическата и хранителната промишленост. Населението е около 9,504 милиона души към 2009 година. Средната продължителност на живота там е 72,15 години, като 66,53 мъжете и 78,1 за жените. Над 99% от беларусците, които са над 15 години, са грамотни. Както и много други източноевропейски държави, Беларус има отрицателен прираст на населението. Основната част от населението са беларусци, 3/4 от броя им, а останалите са руснаци, поляци и украинци. Столицата Минск, виждате тук зад мен, има жители от 1,938 милиона души. Беларус взема 4-то място сред страните от ОНД, след Русия, Узбекистан и Казахстан. Знаете ли, че Беларус има два официални езика – руски и беларуски. Изискванията за възраст за гласуване е 18 години. Ако си спомняте в Хърватия, ако не си спомняте, трябва да изгледате миналото видео, ако си спомняте там трябваше можеше с 16 години възраст да гласувате, но трябваше да работите. Но тук в Беларус е 18 години, както за гласуване, така и избиране. Александър Лукашенко е президентът на Беларус от 1994 година насам. Здравеопазването им се финансира от общите данъци. Икономическият растеж на Беларус е едно от първите в Европа. За разлика от повечето други страни, в Беларус служителите не са длъжни да допринасят за здравеопазването. Беларус е президентска република, управлявана от президент. Преди малко ви казах кой е президента, и двукамарен парламент.
Този парламент се нарича Върховен съвет. 58,9% от белорусите са религиозни, а от тези 82% са православни християни. Грамотността там е много развита и е много добре, и затова грамотното население е 90,6% от населението, което я нарежда на 8-мо място в света. Дойде време и за последният факт. Така че до тук, ако ви е харесало видеото, може да го лайкнете и да се абонирате за канала, но сега е време да ви разкажа и за последният факт. Административно Беларус е разделена на 6 области и един град на републиканското подчинение. Това е столицата Минск. И хора, това беше видеото за днес, така че ако ви е харесало, може да оставите по един лайк и да се абонирате за канала с камбанка. И от мене, чао!